мен е Мегамол. Както знаете, Мегамол София е голямо настроение, когато си тук. На същото време голямо настроение, когато си на събитие. А пък и същото време знаете, че приятели, не пропускайте на 8 октомври от 18.30. Какво? Еми, ще видите вашите любими актьори от... от София ден и нощ, приятели. Това не е за пропускане. Така че, елате и вижте ваши любими герои от сериала, което дава отново на ви. А пък на 9 октомври от 4 часа не пропускайте Малките таланти на Мегамол София. Така че, приятели, ако случайно се намирате София и също случайно сте около Мегамол, не пропускайте тези страхотни събития, както и всяко едно събитие тук, Мегамол. 2 години Мегамол, 2 години голямо настроение. Дай ми поздрави към целия екип на Мегамол. Живи и здрави, както всички, които тук и ходите на събитията в Мегамол. Всички фенове и бъдещи, всички фенове и голямо настроение. Тук в България се радваме. Мега добре сте? Ще видите самото видео. Беше много приятно. Днеска времето е дъждовно, но пак ще върви по вода. 2 години Мегамол. Както добре знаете, или пък не знаете, ще ви кажа, че Мегамол тук в България, в столицата София, се появи 12 септември до 14 септември. Беше мега откриването на Мегамол тук. Така че голямо настроение беше. Никой няма го забрава. И пожелавам още повече събития, още повече голямо настроение и да завалява супер готино. Ало тук, приятели! Това видите от Мегамол и ако видите това видео, палец нагоре и продължавайте да ходите във вашия любим мол. А от тази част, приятели, е момент, в който от метрото отивате за към мола. Отивайте. Или пък отивате, за да видите за какво става въпрос. Не пропускайте. Всяко едно голямо настроение. Много се радвам, когато отида тук в Мегамол. Бил съм много места, но ставай дума за моя любим мол. Аз винаги ще го покрепям. Мегамол. Голямо настроение. Мол е много, но един е Мегамол. Това е истина. Голямо настроение за всички фенове, които обичат събитията. Винаги близо до вас. Супер мега добре да се!